Здравейте, хора! Аз сега ще правя една игра. Сега играя на една игра, която е подобна на Тока-Бока. И сега на история. Сега прозорец. Чудя са. Да, той е само един прозорец. Но се чудя дали да сложа огледало. Ей такова огледало. Или ей такова огледало. Не, ей такова огледало. Ето има и ей такъв прозорец. Чакайте, че аз не мога да... Не знам какво има тук и какво няма. Ей, сега пак ще се включа. Нещо ми е блокна другата игра. Ме блокира другата игра и заради това сега я изтрих. Изтрих я и игра на друга, която и тя е подобна на Тока-Бока. Сега ще ви кажа какво има тук. Аз съм играла много пъти на този телефон, който аз имам. Аз имам два телефона. Той ми е стария, който снимам, ми е новия. Защото на този не мога да снимам видеа. И заради това снимам на този, защото на този мога. Сега така ще ви покажа. Така. Опа. Така ще направя, защото тук бях го подпряла. Добре. Всички хора играят Тока-Бока. Само Тока-Бока. И аз исках да съм по-различна и да ни играя точно пак Тока-Бока, подобната игра на Тока-Бока. На този телефон, който аз снимам, вече живея в тази къщичка. Живях тук в този апартамент, но много работа се изисква. Много неща има. Ама в този апартамент има два етажа, няма басейн. Ето тук някъде има басейн, ама няма. Ето с малка къщурка. Тя е на два етажа. Само ето с... Изчакайте и сега пак ще се включа да видя дали тъси на два етажа, защото никога не съм влизала в нея. Тя е на два етажа. Ето тук спът майката и бащата. Къде ме замина фокуса? Ето. Ето я майката. Ето го бащата. Те си имат и котка, която винаги като дойда и се е накала. Тук на втория етаж нищо интересно. Спи детето им. Ето тук. Ето това е тяхната дъщеря. Ето тук. Тук тя си има много неща. Гардероба е отворена. Ето така. Тук си има много неща тя. Ето. Има си и тампончета за грим. И си го махни. Ето тук има разни дрехи. Ето така. Много неща си има детето. Ето има китара. Има за музика. Книги за училище. Фотоапарат. Да си направи снимки. И ето тук е нейното легло. Опа. Постоянно ми пада.
Амелка е пуснала нов клип. Да. И на този телефон не се видя. Не мога да го оправям. Добре. Сега тя си има телефон и се обажда на нейната най-добра приятелка, която още не съм я направила. Ето сега да излезем от тази къща. И сега да ви покажа тук различните магазини и неща. Но искам да ви покажа тук малкото селце. Съжалявам. Ето тук има за къмпинг. Една малка каштурка. Тук сцена. Тук още една малка каштурка. Тук е дърво. И това е горичката тук. И тук. Това цялото е в гората. И си има различни каштурки. Магазинче, това, да, магазинче беше. Ето това е мол. Но молът, ето го. Тук е за по-близко на тези минувачи. Да дойдат тук в мола. Аз първоначално си мислех, че това е друго нещо. Но не. Ето тук е гарата. Не гарата. Как беше това? Сега ще дойде. И така, върнах се. Така ще снимам, защото... Ох. Аз съм се завила с едно одеяло, защото ми е малко хладно. Навънка е 1000 градуса. Имам си вентилатор, но не съм го пуснала. Сега. Това е гарта. Влак. Погледайте къде минават. Това е друг магазин. С него нищо не може да направите. Тук има магазинчета, пици. Да. Общо взето много неща. Първо ще направим ремонта тук. Като го направя, ще се върна или... Не. Добре. Не мога да разбера, защо на басейна трябва да има такива неща. Само кърпите ще си взема за другия апартамент.